Хей, приятели! Днес се включвам, за да ви покажа как за по-малко от 30 минути да създадете уникален бизнес. Не, шегувам се. Ще ви покажа как за по-малко от 10 минути да си направите уникална детска играчка, дървена. Ще ви покажа как да помогнете на детето си да я направи, как вие да му я направите, общо взето, или пък как то само да се я направи. Общо взето, както вие решите. Така че, хайде, заповядайте. Първото, с което трябва да започнем, е кутия. Това са частите от най-новия модел. За най-новия модел играчка от работилница на двора. Новата количка с еластично затишване. Необходимо е да си осигурите една подходяща отверка, след като видите какви са винтовете вътре. Може би ще ви се наложи да използвате чукче. И да започваме. Това са първите детайли, които трябва посредством винтовете вие или вашето дете да ги сглобите. При първоначалното поставяне на винтовете не затягайте много, за да може конусната главичка да центрира детайлите. Целта на занятието е децата да се научат на едни по-различни умения, които аз лично първоначално придобих по време на моето обучение в училищата, в българското училище. Имахме едни часове по трудово обучение. Не знам кой ги помни, кой не. Но там научихме доста неща, придобихме доста добри умения, доста полезни умения. Сега, следващото, което правиме, вземаме тази дибла, която е малко по-дълга. Те са двечки, едната е малко по-дълга и на нея има отвор. Поставяме едното колело от по-широките, което е отзад. С колелемцата, ето виждате, едните са с по-голям диаметър, другите с по-малък диаметър. И в по-широката част на автомобилчето вече, което е оформено, поставяме тази ос с колелета, средством натиск, може би. Да, изисква натиск. Разпределяме на око. Така. И пак с помощта на отверката едно късо винче се завива тук в отвора на диблата. Отпред повтаряме ситуацията, сглобяването с по-тесните колеленца, по-маничките. Ако се налага, използвате чукче или не използвате чукче, както прецените. Но мисля, че за децата ще е необходимо да се използва чукче. Пак разпределяте оста от двете страни равномерно. Следващото, което предстои, е пирончето, което е в комплекта, да бъде заковано тук отпред. Не се изисква кой знае колко много. Трябва да остане да стърчи, за да може да се закача ластика за него. Ето това е. И хоп! И ластика ни избяга. Ще го намерим след малко.
за да имаме, да не ни бяга ластика, трябва да поставим ето тук пилота на автомобила. Ето, това е. Продължаваме. Ластика е на лице. Ето, така е закачен. Тук си бях приготвил малко лепила, ако има нужда, но нямаше. Оставяме чука и отверката настрани и навиваме колата. След като е закачен ластика, просто я придвижваме назад. И това е. Това всъщност е модел, който сте виждали и преди от работилница на двора, но тогава беше ръчно изработен. Детайлите не бяха с машинна изработка и нямаше толкова възможност за самостоятелна работа. Това вече е модел, който изисква малко повече сръчност от децата и им дава едни умения, които те ще могат да използват дълго време през живота си. Така, както казах в видеото в началото, не ви обещавам да имате успешен бизнес за 7 минути, но ви обещавам, че ще ви покажа как за по-малко от 10 минути да си направите детска играчка. Това е от мен. До скоро. Чао!